Здравейте! Казвам здравей и на поредния ми събеседник. Ще разберете защо съм го поканил. Така се случи, че трите ми поредни събеседника се оказаха жени. Това просто искам да отдам някакво уважение към българската жена. Защото не е въпрос нещо на някакво ниско мъжко самочувствие, а просто простичкият факт, че българската жена също си има своето място и в историята, и в политиката, и наравно с нас мъжете вършат неща, които ние считаме чисто мъжка работа. Поредният ми събеседник притежава една малка лудост, такъв смисъл, че има увлечение към авиацията. И с това ми се иска да отдам и уважение на тя. Просто един продължител на онези жени. Знаем, че първи околосветски пътешественик български е жена и първата жена в света, която се е качила на самолет и участвала в бойни действия. Ваня Касабова също е жена. Събеседника ми мога да го разглеждам като един продължител на тази наша сънародничка. Здравей, Маги! Здравей! Радвам се, че се съгласи да говорим за твоето увлечение по авиацията. Но ако искаш, направи едно представяне. Коя си, все пак, за да знаят, нали, с кого си имат, работа, кого ще слушат хората. Благодаря много за поканата да проведем това интервю. Аз се казвам Магдалена Бойкова, на 24 години. В момента съм студентка в специалност дипломация и разузнаване на Балканите в Софийския университет и моето хобби е авиацията, още от когато бях в гимназията, от 14 годишна. Добре, Маги, нали, това все пак се счита за мъжка работа, нали, по силата на представите. Счита се за мъжка работа да си летец, но явно духа на Райна Касабова така се принася през годините. Тебе кой те запали за авиацията? Ами моята история за авиацията е много дълга. Започва още в много ранна детска възраст, още на 3 годишна възраст. Много добре спомням, че беше някъде пролетен ден и аз седях с баба ми в къщата на село и разглеждахме една книжка с стихотворения. То е на една от страниците, нали, аз по-късно така успях да го открия стихотворението. На една от страниците имаше един нарисуван много хубав самолет и животните бяха пътници. Стихотворението се казва «Самолет в небето пори». И като това стихотворение ми стана много голямо вдъхновение и може да се каже, че именно думата самолет е една от първите, които научих след мама и баба. Тъй като по това време майка ми много пътуваше из Европа и Америка и така наистина точно една от първите думи, които съм ми научила. По-късно, нали, ми купуваха родителите ни разни детски списания. В тези детски списания имаше, нали, снимки и рисунки на самолети. Аз като те включително съм рисувала много пъти самолети, ракети, космически сцени, небе просто с облаци. Често пъти, когато майка ми се връщаше от командировки, посещахме с баща ми на летище София, там си спомням, нали, шумовете на самолетите, излитащи, кацащи. По-късно вече, на 7-8 годишна възраст, когато си вече научих да чета, много обичах примерно в разни вестници да гледам какво има, нали, на тема авиация. Така много голям стимул беше и тогава все още бях малка и не го осъзнавах. Имахме много добри семейни приятели, които единия бащата бил на времето летец в селско-стопанската авиация и точно оцелял при такава авиационна катастрофа с хеликоптер К-26. Киро се казва, човека фамилия не му помня. Но така много интересни неща ми разказва, като съм била дете. Той, съжаление, си отиде, когато аз така почнах да развивам интереса към авиацията и така от негови колеги, нали, които по-късно се запознаха, леци,
Радаха, че той наистина е много добър човек и летец и аз мога да потвърда тези думи. И вече, като бях на 12-13 години, родителите ми подариха там за един рожден ден на книга на тема авиация. Мисля, че беше някаква на американски автор. Вътре имаше много красиви илюстрации, въобще подробна история на авиацията с дати. И така много се бях запалил, обичах да си чета тази книга. И вече 2014 година беше около 20 декември, така в Фейсбук пространство в една група Обичам авиацията, тя има сега, но тогава все още бяхме малко, може би 500 души и аз тогава бях най-малката след всичките. Разбрах, че ще се ходи на лобното място на Димитър Списаревски и тогава с Войчо ми решихме да отидем на място и да ги видим тези фенове, да си поговоря с тях. И за мен така, за мое много голямо очудване беше, когато вече открих феновете къде се, включително намерихме и лобното място на Списаревски, не поклонихме се, оставихме цвете. И виждам след феновете съвсем така хора на всякаква си, млади и стари, и изнъж аз се почувствах като едно в общността. Включително имаше с нас един летец-пилот на МиГ-29, който се оказа, че няколко месеца по-рано, 2014, имаше едно голямо авиошоу над София и той всъщност беше Стоян Петков, се казва. Той беше и водещ на авиошоуто. И после така си говорихме с феновете, не викат, Маги, ти помниш ли какво каза на Стоян Петков? Какво съм казал? Ами ти каза, за първ път виждам жив летец, който да седи пред мен. Той е човека с гъщеризона си, с пагоните, с всички отличителни знаци. И за мен това беше така много голяма изненада и може би наистина това съм го казала, не си спомня, вече много години минаха от тогава. Естествено, точно покрай това запознах се с авиофеновете. Успях да си осъществи първия полет, който беше на 1 май 2015 година. В групата се познах с пилота Момчил Риоджиев, той от Виполски 1997 година на Митрополия, като е син на известния инструктор Атанас Риладжиев. Аз много се здравяхме, когато се познах с него и той каза, че има малък самолет и че на 1 май ще има авиошоу до летище до село Белозем. Т.е. самото летище се казва Белозем. И така много емоции имаше в мен. Даже сега, като говоря, за мен е много емоционален момент. Ще задам един такъв провокативен въпрос. Значи, когато говоря с жени, много често изтъкват като фактор в техния живот бащата изтъкват. И някои от тях дори са срещани съпротива в своите бащи, че се занимават че са тръгнали в посока, която те считат, че е неправилна за тяхното развитие. Каква беше реакцията на твоя баща, когато той разбра, че ти имаш увлечение по авиацията? Ами в моето семейство по-скоро положителна черта, даже в началото, понеже все още не можех да пътувам много надалеч. Всички авиационни събития баща ми караше, тя в момента включително се запознаха с него, така много се радваха, че и той така проявява интерес. Така нямаше известна съпротива, по-скоро понеже аз имам не само интерес към авиацията, малко и като цяло към военните неща, може да се каже, че родителите малко не долюбват да речем интересен към военните неща, но към авиацията даже го приветстват и благодаря на мене си имаме така доста семейни приятели, които са били лици или които ще са имали дейност в авиацията и много се радвам. А само си извършил за първия полет. Казах, че беше на 1 май 2015 година и тогава летях с малък самолет Bingo 503
Това, нали, което спомням, че точно летяхме, нали, този район на Белозем, точно Тракийската равнина, имаше много стада с крави, тия малки язовирчета. Нали, аз нямам снимки в полета, вече на земята и преди полета имах. Като спомням, че след като кацах, аз толкова се радвах, че просто обикалях и летището и така от радостни емоции. Какво ти дава страстта към авиацията? Значи, това, което казваш, което учиш, откровенно казано, доста сериозно звучи, защото знам ли, аз ти казах днес сутринта, че член на групата така придобива международна популярност. Да не би да говоря с някой бъдещ дипломат на държавата, крайна сметка. Ами, мой интерес към, конкретно към историята, да започваш като бях на 12-13 години. Аз не съм завършила и Националната гимназия за древни езици и култури през 2019-та и още тези години в гимназията много ми повляха да си продължа все това и студентството в темата за историята. Пък интереса от Балканите, така още от рана детска възраст ми било интересно да слушам за съседните на България страни. В университет, освен на тяхната история, изучавахме и балканските езици, още и политиката, и за мен това се оказа изключително полезно. Друго, което бих искал да те попитам, много често в твоя профил, не го крия, по някой път влизам в твоя профил в лов на снимки, за да, нали, за да качвам, да? За да има нещо какво да качвам, защото интересни неща качваш, наистина. Видях последното, което е посещението на някое авиоизложение в Бурже. Какви са впечатленията от това изложение? Ами също с музеят на авиацията, нали, като цяло на Франция, се намира на летище Бурже. То е едно предградие, което е около половин час път от Париж. Аз през март имах възможност да живея 3 седмици в Париж. И нали, от последните дни успях да отида до летището. Ако така нашите слушатели искат повече информация, с метро е най-достъпно летище. Обзето един час се пътува до това предградие от център на Париж. Естествено, след това се ползва и автобус. Като летището е разположено на точно това летище Бурже. Той музей носи това име на стария терминал на фактически на летище Бурже, като проследява цялата история на авиация на Франция, от създаването на първите самолети до днешните изтребители. И мога да кажа, че това е един от най-добрите музеи, които съм посещавала. Има, разбира се, тези на ранните самолети различни макети, които са направени, естествено съхраняват вътре. Има не само самолети, има и космически апарати, които, нали, са изтелени, ракети, дори различни прототипи на изтребители, естествено хеликоптери има. И другото нещо, което е много интересно, така за децата, пък и не само, имаш възможност да управляваш на симулатор разни самолети, разни хеликоптери. Единствената ми лека забележка е, че малко стар софтуер използват, но е изключително интересно. Имаш много голямо посещение от деца на тези музеи. Има достатъчно надписи на английски, което е, нали, много добре. И мога да кажа, че това беше едно много положително преживяване. Маги, ще обърна нещата в друг ъгъл. Годините ти показват една, нали, съвременна млада жена, която, нали, е в крак с времето си, но така, нали, чисто по мъжки като те сравнявам, значи мога да ви разделя на две групи. Ти спадаш към тази, която поне има някаква цел в живота си. Да. Защото сама разбираш, че има и такива, които не знаят за какво живеят, а при теб, освен следването, страстът ти към авиация осмисля това, заради което живееш, и може би това пак задочно. Нека го уточним, пак задочно ни направи приятели и възможност да разговаряме. Какво би казала на
тези момичета, които идват след теб, така, чисто по-женски, какво би им казал? Какво би им казал? В началото, когато аз започнах да се занимавам с авиация, именно през 2014-та, поне и в тези фенове, които познах, аз тогава бях и най-малката, нямаше други момичета, но през годините успях да намеря много момичета, с които се сприятелих, някои от тях се реализираха като пилоти, други като стюардеси, трети авиоинженери, още така успяха да си поемат по своя път, други са все още фенове мен. Успях и да намеря естествено и чуждестранни фенове, което така е допълнителен стимул. Това, което мога да кажа е, че то става като искра. Тоест при мен точно от дете този интерес, който е, нали, естествено не съм поддържан непрекъснато. Примерно случило се някакво събитие, което да ми е провокирало вниманието, както, нали, разбрах за срещата, която ще се организира на ловното място на Свисаревски. И му кажа на моите хора е да използват, например, социалните мрежи, тъй като за мен това ми беше много голям плюс. Именно чрез социалните мрежи успях да се запознава с авиофенове от целия свят и така да си намери много приятели. Да не се притесняват, да речем, да ходят на събития, които са с военни. Аз много обичам да ходя на такива събития. И това бих казал, да преследват своите мечти и интереси. Къде виждаш мястото днес на жената? Отново пак кръга на шегата, да го подчертаем, в толкова мъжка сфера, както е авиацията. Ами в авиацията има много жени, които са на различни длъжности, включително има жени, които са изпитатели на бойни самолети, има жени, да речем, инженери. В България отскоро даже имаме жена, която ще се обучава за пилот на изтребител, тъй като преди години той като цяло повече са избирани такива специалности, да речем, от транспортната авиация, от вертолетната авиация. Даже една от първите жени пилоти, които се познавам, Диляна Кирчева. Тя също си една от първите жени, които са станали пилоти в България, мисля, че 2008 година. Да, 2008 година. И когато до мен застане и си говорих, аз просто не може да повярвам, че тази жена, даже тогава, мисля, че още нямаше детенци, тя по-късно го роди. До мен седи една жена и тя управлява тази машина и за мен беше изключително интересно. Естествено, през годините запознах и с други, нали, курсанти, които, нали, са жени, които изкараха изпитите, след това станаха пилоти в транспортата, в вертолетната авиация. Даже наскоро една моя позната успя да стане инструктор в Долна Митрополия, Йоана Данева, която й пожелавам изключително много голям успех в тази длъжност, именно да обучава бъдещите пилоти. Ти каза изпитател на самолети. Откровено казано, предизвика ли описто ми, защото наистина не съм срещал имена изпитатели на жени, изпитатели на бойни самолети. Те българки ли са? Между тях има ли българки или това са жени, които, нали, които не са българки. Така или така да го кажа. Ами, основно, поне аз, които съм чувал, има такива, нали, жени в САЩ и в Русия. Ние тук в България нямаме разработване, нали, на бойни самолети, за да бъдат тествани. Основно в САЩ и в Русия има такива жени, които са пилоти и тестови. Ага. И така, и в крайна сметка, с какво би заключила? Ами би заключила в това, че за мен авиацията ми дава изключителна свобода, още като съм в небето,
се чувствам особено някак си свързана с цялата атмосфера, но около ще обичам летенето. Поради проблем с очите, аз не съм пилот, но когато има възможност да лети, аз не я пропускам. На какво ли не съм летяла? На малък самолет, на Делта планер, на парамотор. За тези, които не знаят парамотор, това са две седалки, които са скрепени, защото това е парат, на паратрайк съм летяла. Две седалки са скрепени, отзад има рама, има шперка и всичкото това съоръжение свързано с едно голямо крило, което е подобно, нали, на парашутите. Предполагам, повечето хора сещат за парапланерите. Това е като моторизиран парапланер, даже още известно като мотопарапланер. Казах на малки самолети, на делтапланер, на мотопарапланер, естествено на големи самолети. Мечта ми е да летя на хеликоптера, тъй като не съм летяла никога на хеликоптер. На боен самолет това е почти невъзможно, но никой не знае къде ще наметне съдбата, както е казвам. Да. И това, което искам да кажа на нашите слушатели, е да не спират да преследват мечтите си, независимо дали са изпълними или неизпълними. Накрая ще изненадам с нещо друго, че може би това породи приятелство между нас. Аз също обичам авиацията, но при мен също има физически несъвместимости с това да бъда летец. И също от малък на мен ми е купувано списание Криле. Да, се познавам с съвременните редактори на списание Криле. И баща ми купуваше списание Криле и мен ме впечатляваше точно този порив на нас българите към висините и въобще и порива на човека към висините. И така че може би това, нали, породи приятелството между нас, макар и задочно. И това ни събра и това ни доведе до това интервю, което ти се съгласи, за което ти благодаря. И освен да ти пожелая и аз на тебе да преследваш мечтите си, както, защото бих ти дал за пример също мене си, малко е нескромно да го кажа, но на 55 години съм, но продължавам да преследвам онова, което искам. Нищо не ме... Така трябва. Да, нищо не ме спира да преследвам каквото искам и независимо от това какво е мнението на хората. Това няма никакво значение, след като знаеш, че това, което правиш, е нещо, което теб те държи и теб те усъвършенства и ти помага да живееш. То същото така е при теб. Ти независимо от това, че учиш, това страстта ти към летенето ти те прави жива, ако може да се каже, защото ти дава някаква страст, която ти дига адреналина. Поне при мен е така, но със сигурност и при теб е така. Абсолютно е така. Когато съм в небето, забравям за всичките си проблеми, се наслаждавам на полета, независимо на какво летателно средство летя. Ами, още веднъж ти благодаря и ти пожелавам, как да го наричам? Как казват лиците, когато се качват на самолет? Приятен полет. Не, нещо специфично има ли? Броят на излитанията бъде равен броя на кацанията. А, добре. Така ще пожелая и аз. Броят на излитанията да бъде равен на броя на кацанията. Всичко хубаво, Маги. Всичко хубаво.